Белата муха. Здравейте, приятели! Аз съм Оли Начев, а вие сте с Дивата муха. Габърчето в стола на скуката! Мисля, че много отдавна ви доказахме, че ние от мухата не се страхуваме от кълта. Даже напротив, обичаме да караме с нея през 300... Извън моторно превозно средство, извън пътно превозно средство. Дивата муха! Здравейте, приятели! Аз съм Оли Начев, а вие сте с Дивата муха. Габърчето в стола на скуката. Мисля, че много отдавна ви доказахме, че ние от мухата не се страхуваме от кълта. Даже напротив, много обичаме да си караме през нея с 300 или просто да минаваме през поредното брутално кално препятствие. Именно по тази причина стигнахме чак до Кърджали, за да засвидетелстваме любовта си към извънпътните превозни средства и да станем част от откриването на Off-Road сезон 2014. Сварите белите ризи, запретвайте кърчолите, защото дивата муха отлита! Кълта, приятели, е хубаво нещо. Лепкава смес от пръст, вода, прах, почва, трева и може малко пясък. Едва ли има много нормални хора, които да харесват кълта по каквато и да е причина. И аз бях така до момента, в който не започнах да се привързвам жестоко към извънпътните превозни средства. Да, признавам си, след няколкото ми срещи с различни офроуд машини и техните абсолютно луди пилоти, вече харесвам кълта. Даже започнах често да се хващам, че си мечтая да се увалям в нея. То няма и как да е по друг начин, когато наличието на кал е свързано с едни от най-паметните ми случки и истории. Като например, моментът, в който се запознах с култовите офроудъджи и близнаци Петър и Иво. Двама души, които са отдали целия си живот на извънпътните машини. Те са и първите хора, които ни отвориха завеста към този необятен и кален свят. Същите тези близнаци ни показаха как се прави един състезателен, конкурентно способен джип за едно от най-бруталните състезания – Malaysia Rainforest Challenge. След това ни разказах и какво се случи с тях на първото им участие като състезатели през миналата година на същото това място. Станахме свидетели на епичната битка между човек и природа. След това искам да ви върна към една друга среща. Тази с Цанко, попрякор Лудия, неговата смела навигаторка Зори и тяхната сладка и безобидна състезателна машинка. Сладка може би е точното прилагателно за състезателното UTV на тотално лудия пилот от Велико Търново, който им подари едно от най-бруталните неща, случили се през живота му. Да ме повози, както каза той, на 30% от възможностите си, а пък през това време аз да усещам как косата им променя цвета си от кафяво към снежно-бяло. Защото срещата ми с Цанко и Зори беше меко казано епична и тогава разбрах, че кълта може да ти създава жестоки удоволствия, стига да знаеш как да я използваш. Офроудът, приятели, като хоби е нещо необяснимо. Трябва сам да го опиташ, за да разбереш, че не можеш без него. Именно за това ние вече като върли фенове се вдигнахме чак до Кърджали, за да станем част от едно от най-култовите събития за 2014 година. Именно откриването на офроуд сезона. Кърджали и околностите около града са едно много красиво място. Като започнем с язовир Кърджали и зелените хълмове, които изглеждат като в приказка, и стигнем до цветния културен живот, който кипи навсякъде около града. Защото в селата наоколо можеш да видиш какви ли не хора и интересни муцуни. Аз лично бях невероятно впечатлен от начина, по който хората живеят там. И преди бях ходил до този район, но никога не бях обръщал внимание на тези неща.
Да, спокойно можем да кажем, че околностите на Кърджали са нещо изключително цвет. И природата, и жителите. Просто си представям как един брутално направен джип с 39 солови гуми хвърчи с 300 пред очите на ошашавените хора. Бивакът, в който се събираха всички зяпачи и състезатели и откъдето тръгваха всички, се намираше почти в центъра на Кърджали. Честно казано, не зная как по време на престоя ни там хората от Кърджали не се вдигнаха на бунт, защото градът беше пълен догоре с огромно количество джипове, АТВ-та, мотори и всякакви подобни машини, които разсичаха иначе тихите улици на града. Ако трябва да бъда откровен, никога не бях виждал на едно място толкова много хора и машини. И всички бяха дошли за състезанието, но още с пристигането, по-скоро штурмуването, знаех, че ни очаква нещо епично. Състезание за сезона. Много, много добре е организирано състезание с адски много участници, да, с много състезатели в 5 различни класа, доколкото си спомням. Повечето АТВ-та карат в Хикс крос шампионат, това значи ендуро участници, да. Затворено трасе, докато аз, понеже обичам навигацията, карам в рали. По-интересно ми. Състезателите много им харесва, защото са тежки трасета, нали знаеш, те помнят тежкото състезание, което им е било гадно, така и трудно. И събрахме рекорден брой за България участници. До сега не е имало такова състезание. 146, мисля, че са точно стартираха от 3 държави. Да. И е много силно гръцко участие и не само, че силно гръцко участие, а силни пилоти. Ти ги видя тук с много добри коли. Да. Отделно много силна борба в рали рейда с 2 турски екипажа. До преди малко на сервизна зона днешния дълъг етап водеше турския екипаж. Да. Изобщо има много заигравки, както казваме ние, нали? И така вътрешни битки е интересно. И при моторите нещата са
И също интересни, 65 мотора. 65 мотора? Да, 65 мотора, 22 АТВ-та, 36 джипа в рали рейд и 35 в трофи. Дивата муха. Дивата муха. Това бяха рекламите по BTV Action, а вие сте с Дивата муха. Дивата муха пък в момента лети над град Кърджали и околностите му. Останете с нас, за да видите как се преминават невъзможни препятствия. Цяло откриването на Off-Road сезон 2014 всъщност представлява няколко състезания на куп, разхвърлени в различните дни на мероприятието. Имаше екс-крос, рали рейд, затворени трасета, а бе пълна лудница. Със сигурност най-бруталното беше старта, където се бяха събрали всякакви чудати машини. От най-малките и несъскани джипчета до гигантски Off-Road машини, които приличаха повече на самосвали. Беше умопомрачително. Но в момента, в който дойде време за началото на състезанието, всичко сякаш се нареди като в Тетрис. Състезателите застанаха на старта и зачакаха своя ред, за да се изстрелят с 300 към зоните за преминаване. Организаторите бяха подготвили абсолютно всякакъв терен за машините. Дълги и бързи прави, пресичане на реки, каране в коритата на реки, минаване през гори, изкачване на брутални скали и като цяло каквото и душа иска, както се казва. За гледане беше супер интересно, но си представям какво е било да си състезател и да караш през всичките няколко стотин километри. На състезанието беше много добре. В смисъл, забавата беше уникална. Да. Мога да кажа, че се представихме много добре, въпреки че отдавна не караме АТВ-та. И първият ден имам 99 часа наказание. Сигурно съм ходил някъде извън трасето. Нямам представа. Не знам и защо имам наказание. Вчера беше много добре, завърших втори, за първи път се навигирам по GPS сам. Все джипки не отползвам. Интересна истината, имаше няколко места по трасето, за които нямах абсолютно никаква представа как ще бъдат преодоляни. Едното беше един пад висок около 2 метра, който си беше напълно отвесен. След като си създадох в главата няколко сценария за преминаването му от типа на сега ще се вържат с лебедка за дървото, ще слязат бавно, ще изгубят много време, някой сигурно ще се обърне и така нататък, разбрах как се преминава препятствието. По-добрите просто кофучаваха през него. Явно след толкова много събития, свързани с оффроуд в живота ми, още не си бях научил урока. А именно, че един добре направен джип може да мине от всякъде. Честно казано, ми е малко трудно още да осъзная тази истина. Също това място беше много интересно за гледане, защото всеки пилот виждаше по своя си начин преминаването на препятствието. Буквално можехме да прочетем мислите на състезателите. Другото много интересно нещо, което забелязах, бе, че различните машини по различен начин минаваха препятствията. На някои им беше по-лесно по един начин, на други по друг. Явно най-добрият бе този, който бе се умял да направи кола достатъчно проходима за навсякъде. We'll be right back.
Каква е печеливща тактика, деца вика? Ами, усещането е адреналин. То във всички такива състезания си е адреналин най-вече. Ние затова сме тук, защото малко или много сме пристрастени към това нещо. А печелившата тактика е доброто сработване между пилот и навигатор. След като Явор ни разказа накратко как стоят нещата от погледа на участник, дойде време да отидем да погледаме още една много интересна част от състезанието с джиповете. Съдбата ни отведе в едно много интересно село, кръстено простичко Тютюнче. Характерното за село Тютюнче е, че за него нищо не е характерно. Сега сме в село Тютюнче, разбрах точно къде, което се намира според мен на края света, чакам нещо много скандално да се случи. Това е едно от тези места в България, където сякаш времето е спряло. Сякаш попаднахме в друг свят. По официална информация в селото живеят 79 човека, поне официално се съмнявам да са толкова. Интересното обаче за село Тютюнче е, че част от трасето минаваше през находящите се на територията му скали. И това със сигурност беше едно от местата, които според мен нямаше как да бъдат преминати. Схемата беше простичка. След като състезателите минат реката, като известно време просто си карат през нея, идва момент, в който завиват надясно и стигат до скалите. Ето от тук някъде започва изкачването нагоре. До тук добре, само дето имаше едно място, където ми се струва, че и аз самият няма да мога да мина дори и пеш. С нетърпение очаквах първи участник да се пробва, за да докажа пред себе си теорията, че все пак тези машини няма как да са чак толкова проходими. Е да, ама се получи. Джипът не само мина, а сякаш не разбра, че пред него има такова препятствие. Тълпата полудя от кеф и пляскаше на всеки, който успееше да мине. Т.е. на всички, защото просто всички бяха изключително добри. Добре, каква е? Смисъл, като разлика в изработка на джипа, сега замислих между рали рейдовския джип и примерно трофи джипа, каква е разликата? Смисъл, много ли е различно всичко? Много е различно, общо единствено, че дети коли имат гуми. Разбрах. Да, значи огромно. Да, нищо общо. Огромно. Най-добре ще се обясни, като се каже, че примерно трофи джипа през труден участък ще мине с по-висока скорост, отколкото аз ще мина. Аха. Но съответно на бързата отсечка ще мина с много по-висока скорост, отколкото той. След като всички минаха, дойде време да си тръгнем от Тютюнче, за да засечем отново кервана в обратна посока, където на всички им се наложи да минат отново през големия пат, само че наобратно. Тук отново станахме свидетели на жестоки брутали. Истината е, че просто вече бях толкова потресен от всичко, че не съм сигурен дали имаше с какво повече да ми е надо. Положението просто е плашещо. Yeah,
Тайната е, че тук терена е много подходящ. Защо тук? Много подходящ терен. Първата причина – девствен. Няма състезание много, непознати, т.е. ново. И може би най-важната да не съедно с трасетата е отзивчивостта на общината и лично в лицето на кмета. Приятели, какво да ви кажа? Отново успях да изненадам себе си. Всеки път, когато отидем да снимаме нещо, си мисля, че знам горе-долу какво да очаквам и че съм се подготвил достатъчно добре, за да не получа мускулна треска на устната глухина от увисналото си чене. Всеки път си казвам, че вече съм видял много и няма какво да ме изненада. И всеки път греша. Защото когато си имаш работа с Off-Road G, винаги имаш какво да се изненадаш и винаги се случва нещо прекалено скандално, за да може да се обясни. А знаете ли още кое е по-страшното? Че тепърво ще станем свидетели на още по-брутални неща, защото това беше само първият ни ден в Кърджали. Така че не се притеснявайте, екшена не е свършил. Напротив, продължава с пълна сила. Така че единствения ми съвет е, останете с нас, няма да сгрешите. Така завърши и този карен епизод на Дивата муха. Станахме свидетели на бруталното каране на нашите нови приятели и на тяхните екстремни машинки. А за капак на всичко, разбрахме какво означава да минеш от всякъде без грам проблеми или притеснения. Аз лично отивам да си взема един душ, а на вас казвам, останете с нас и следващия епизод, защото нашата хаоса епопея продължава.